Няма, трябва да се наград. Сега ще го питам. Това е Моренцо ли, да ми направи с PPF, че е ужас. Наборе, какво става? Какво правиш пак тук, човек? Купих си една бюджетна G-класичка. Като е тая, брат, искам да я направим се защитно фолио. Да я пази, че гледай какво става, брат, по нашите пътища. Кажи, брат, само някаква циничка и ако се разберем да стискаме ръцете и да действаме. Бюджетна G-класичка, да, тия са от най-бюджетните. 20-та година без пари са. Ама браво пак, че си успял, нали? Сега няма проблем по принцип. Ако искаш да защитим, нали, цялата като тая, да си има водоотблъскващ ефект, нали, да няма начуквания, такива работи, ще излезе някакъв към 10-тачка, брат. Моля? 10 000 лева. Тя какво прави за тия пари, брат? Какво бе, брат, нали, искаш да ти пази от водата? Няма вода, разбираш, дъжд, сняг, какво да вали, фърляш водата, всичко става сухо. Това е най-доброто, което мога да ти предложа. Не вярвам на тези глупости. Какво значи отблъскам в водата? Как така е отблъска? Дай да видим, покажи. Нямаш ми вяра? Добре, искаш да видиш, аз ще покажа. Задръж, стой така. Ето мой човек, не вярваш. Ето тук вътре има вода. Сега ще ти демонстрирам какво имам предвид водоотблъскач ефект. Чиста минерална вода, брат. Натурална, деионизирана. Сега ще ти демонстрирам какво имам предвид под водоотблъскач. Гледай сега, братница, за какво става въпрос. Никога вярно действа това нещо. Правим го, бат Лоренцо.